Приемането на бюджета на община Шумен за 2019 година е сред най-значимите теми на предстоящата сесия. С голям интерес се следят и наредбата за изменение и допълнение за размера на местните данъци и такси в частта за автомобилите, по-точно въвеждането на нови две категории при съществуващите вече три за мощността на колите. Провеждане на общо събрание на съдружниците на ВИК Шумен и провеждане на извънредно заседание на общо събрание на асоциацията по ВИК на обособената територия. По точка 13 предложението е на общо събрание на съдружниците, което ще проведе на 6 февруари, решението да бъде цената на водата да бъде запазена такава, каквато е била през 2018 година. По точка 14 за асоциацията по ВИК на 13 февруари пък ще бъдат обсъждани предложения за отстраняване на недостатъци по документи, регламентиращи работата на водното дружество. Сред тях са некоректни потребители, неплащащи по над 10 000 кубика консумирана вода. Като точка 20 е проблемът с винетките за живеещите в двата шуменски квартала. Моето лично очакване е, че жителите на кварталите Макак и Мътница вероятно няма да плащат винетна такса, за да ползват пътя, който ги свързва с центъра на град Шумен, защото те все пак живеят в град Шумен, според те са квартали на град Шумен. Сред обществено значимите въпроси е и продажбата на 4 общински жилища на наематели, които живеят в тях.